решихме да направим ново представление тази година във връзка с тази годишна на Дорогар. Естествено, за нас най-лесният вариант беше да възстановим старото представление, но така не, че в годините нещата се променят, децата и те се променят. Има нови нагласи и ми се искаше да не звучи за тях така архаично, както би им прозвучало, като начин на направа, като начин на постройка на самото представление. То беше и благодарение на това, че имаме и нови попълнения в театъра, вече познавате Велма, с нейната предишна работа по Валери Петров Пук, с който тя се дипломира. И затова и възложих тази задача, като млад човек, да видим каква ще бъде разликата след толкова години с новия един спектакъл. Мисля, че това, което тя подаде, е много интересно, защото решението, което тя избра, много добре пасва на тази годишната концепция за спектакли в нашия театър. Куклите са решени в един импровизационен план. Всичко това, което се случва на сцената, актьорите го създават сами, пред очите на децата. Всичко се прави само от донапред, който няма, почти може да се каже, че няма предварителна форма и вид. Актьорите го създават. Какво е по-конкретно предвид? Защо казвам, че този вид кукли се вързва с тази годишната концепция? Защото всички наши спектакли, които тази година ще реализираме, те са на брой 6, които тази година трябва да станат факт, и има опция за още едно за 7, но не е окончателно решено. Те са всяко едно представление с различна система кукли. Така че импровизираните кукли в този спектакъл допълват много добре марионетките, петрушките, явайките и меките кукли, които ще използваме в другите представления. Това е да. Друго, което правим от това е птица. И ято птици стават. Не знам как ще ги падете в снимка, но... Хванахме го. Много добре даже. Да. И тук още една част слага. Сега не я донесох, но нали, стои като клюн и тук стърчащи, нали, такива неща има. Колко просто и колко забавно. Надяваме се да бъде забавно. Надяваме се. Това първоначално е яйце и после нали, се превръща в пиле, ражда се. Нали. И така да можем да импровизираме в кухнята. Накънеш нещо и хоп, и я се бързи. Това ще бъде втората ни премиера. Самото заглавие на постановката под дъгата, нали, вече някакси поддава такава информация, че всичко ще е много цветно, ярко и затова искахме куклите да чисто визуално да предизвикват децата и интереса им. Второ, защо са импровизирани? В самата постановка има около 25 персонажа, които ако трябваше да правим нали, кукла за всеки един от тях, Конкретни кукли. да, ще стане много буквално, самоцелно и така нататък. Затова решихме с Ели да използваме един материал, от който да пресъздаваме всички персонажи на импровизационен принцип. Освен това, самата метаморфоза на един донапрен, защото ние виждаме един донапрен, който е в нали, абсолютно безлична форма и пред децата се случва тази метаморфоза, как той се превръща първо в едно нещо, после същия се превръща в друго и после в трето и някакси това
развива, нали, въображението на децата и си казват, ето и другите хора имат въображение. Самите стихове съм ги подбирала по няколко критерии. Единия е стихове, които има поне някаква заявка за ситуация действена, да се разиграе. Тоест, търсила съм театрален елемент в стиховете. Защото някои стихове са много хубави, нали, чисто словесно, направо като музика звучат, но за разиграване на сцена, нали, чисто като действие, няма много възможности. Това е единия критерий, по който съм го избирала. Другия е, когато в стиха намирам някакви интересни персонажи, които ще е интересно да се пресъздадат за децата. Тоест не само да се каже стихотворението, но и да ги видим, да ги оживим самите. Целта на представлението, така както аз я почувствах след като Велма подаде най-общо концепцията, за мен беше да провокираме творческото начало, творческото мислене в децата, като си послужим с образност най-близка до детската рисунка, до изразните средства, които са най-близки до тях, до децата. До края на месеца, значи като вече утре ще бъде премиерата, до края на месеца остават по-малко 2 седмици и вече има, мисля, че около 15. Значи заявките за март и април, извинявам се, че интервюирам, до сега са над 25. Но да, това е и с април. И за април, да. Което не е никак малко, за това кратко време, което показва, че и детски градини, и всички учебни заведения проявяват голям интерес към творчеството на Дора Галя и се вълнуват хората от това нещо.